Здравейте хора, в днешното видео ще пробваме новия ми гланц за устни. Аз си сложих от старият ми. Той е подобен на този. Прилича на този, който ще отваря, защото както видях на снимката, беше малко подобен на този. Сам, че този май беше... Не съм сигурна, ще го отворя. Сега ще оставя така малко телефона настрани и започвам да го отварям. Ето. Като се отваря ми казаха да го отварям. Така, ето. Чакайте. Даже тук има една лепинка. Чакайте, нея ще махнем. И сега го отваряме и тук къде се изглежда. Дето в начало не се скаши, после се качи наравно. На дърпата се надърпа. И бъде четка, не? Че интересно. Казаха, че за социални искания искат да бъде незабавно направени нови разчети на и да има социална защита за всички работещи. Добре, хора. Очаква се всеки момент да потеглят на граждански протест, като протеста се очаква да приключи пред сградата на общината. В този момент хората невероятно ще се отправят и на самото шествие. Това е за сега. От тук продължаваме да следим ситуацията в центъра на Пловдив. Информация от втория по големина град в България на Благоевград. Благодаря за това. И от Пловдив към Бургас, там още преди началото на протеста, хората в него посочиха двама провокатори, които бяха... Сега, ако имаме време, чакайте само тук. Ако имаме време, ще изиграем една игра. Не, то свършва времето. Ами хора, в следващото видео ме последите за следващата част. Ще кажа втора част, където там ще снимам игри. Така че бай!